е нашата съдба. Не милене клети, не драги, не участваме в паради. Вече времето на мирните протести. Сега е ред на бой и масови арести. Писъци, крясъци, урушителни трясъци. Човешки същества отблъсквани с тласъци. Държава малка, картинка жалка. А учех точно преди месец да иска запалка. После се чудят защо не са обичани. Еми може би защото са еничари. Народа стиска безпомощно и мруци. Деват тия униформени бокуци. Депутат е печен като е пред камери. Ама иначе от залата, ела го намери. На 2 години вече стара Мерцедеса. А европарите, кажи ми ти къде са? Тариката иска в джоба ми да погледне. От толкова пара нема ли да ти приседне? Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Всичко в страната ни е ревен параван. А мене силно ще ме изкарат някакъв наркоман. Педари, проститутки, това ни е хайлайфа. Гнусни същества, от които ми се драйфа. 10 лева на глас, така се управлява. А на мен ми викат Геур в собствената ми държава. Заведете пенсионери на море в Киев. Следващия премиер се казва Милко Калайджиев. Яки моменти, доста рядко. Народа го интересува само къде е батко. Не останаха паркове от кооперация. Децата изпушиха сумати плантации. Срещу 20 лева имаш пушка ловна за убийство. Само 2 години условна. Съден министър, до сега не съм видял. Това е хепи енд, ама в руски сериал. Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите.